Някъде тук бе. Някъде около мене, защото спалнах се на 2-3. Да кажем, не баш 2-3, на поне 100 блокчета някъде. Няма и толкова. И беше това велич. Така, пътечката. И... да, това е от мен за сега. И ще продължа тази поредица, като не ми свършат идеята да строя. Тогава може да им качвам на нея дълго-дълго. И ония Let's Build с Jokli Gaming го прекратяваме, защото ония сервер се изтрил и не можем да играем повече на него, а да правим нов след доста време. И да ме разберете, и там бяхме направили само някакъв път, който не знам какво правихме, легаехме се, мисля. И но интересно, сега 8:30 под моите приятели в скайп, никой няма на линия. Това е интересно. И викам това да е хора. Показах ви къщата, показах ви селото, там някои работи. И викам, айде, това ще от мен. Аз бях Мистер Леон БГ и очаквайте нови епизоди на там показване на мои уроди как строя. И това от мен.